Аз съм Редов БГ. Днеска сме The Victus Network. В Ender ще видим ендермени. Ще станем богати с ендер перлички. Ще ви кажа едно. Купих си платината версия Bandicam. А тъй, че... Ой, че изкараха ми акъл. Кой ти изкараха, бе? Ендермени. Гледай ги в очите. Аз вече умирам. Сериозно ли? Не си се подготвил. Гледай ги. Мен никой не ме гони. Малко ми лаги от тези с ендермени. Чакай. Измислих ново. О, да си проле. Не, Ендер перла. измислих ново нещо. О, не, аз съм плячката. Омага. Знаеш колко смешен? Ай, лахо. Чек, знаеш колко смешен те. Добре, в безопасност. Омага безогласност. Здрасти. Тук колко много ендермени има. Сега ще ме подгонят всичките. Какво? Още не мога да оцеля един. Това възможно ли? Абе, още ме намира, бе. Аз ще го оставиш намира, бе. Ей. Къде си е? Грозен. Я, моля те от дръмта спържава, умри. Някакви къщички има тук да има... Охо, вече имам толкова много ендър перлички. Мале, мен тук всички ме подгониха, бе. Аз имам вече почти Ти къде стак. си? Ти къде си? Мале, ти знаеш колко страшно изглежда, бе. Майко, имам 6 ендър перли да таят. Аз съм имал 1000. Ти къде си, бе? В една някаква си къща. Виждаш ли ма? Виж. Гледай се, всички ме гонят. What the fuck? Сега ще ги тролна. Я, уи. Ай, всички паднаха. Гледай ги, всички умряха. Да, ти много яко. Чек, моля да пази ме, отивам до туалет, пази ме, моля та. Пази ме се, моля та. Добре, ще паза. Меч. Ау! Скри се тук и никой няма да дойде, нали знаеш? Не зная, те са много високите. Не. Възможно и някой нисък да дойде. Това съм. Че яко. Ендермени, мрете. Една ендер перла. Що ма целиш, бе? Не, аз не целя. Що ма целиш? Абе, Болмастър! Аз отивам до... Къде отидах? Аз отивам до тойлет. Да уито. Да, слезам и почвам ги трепа. 2 ендер перли. 3. 4. Що ги ями, аз не знам. Добре. Много ендер перлички. 3. Спречи, бе. Енкрейчев е тук. Браво на него. Ко браво, той е най-якият олнер. Ко говоря. Знам много яки сървъри. И този ми е един от най-любимите. Той е на първо място. Препоръчвам го. Линк в IP-то ще е отдолу в описанието. Пишете коментарите кой сървър искам да играя. Пишете IP. Ако искате да играя с вас, пишете в коментарите как се пишете. И по Skype и как. Те са тук. 7. 8. 9. То сме, че елит, много яко е. С най-много радост. Най-якия меч сигурното и елит. Мора видиш елит. Али, че ми изкара къла. Ключерото влечуга ми изкара къла. Добре, тук си има... Колко ендърмана уби? Май 15 имаме 9 ендер перли. Не знам. С един приятел, мама.
На име? Ами той се казва Стив. Запознахме се. Кога? Запознахме се. Кога? Запознахме се по Майнкрафт. Най-яката игра. Коя ти е най-яката игра? Намери Minecraft, после CSGO, после 1.6, после League of Legends, после Roblox, Какво викаш, мамо? после Да. Raft Аз живея с Survival, маскара. после Clash Royale, после Clash of Clans и те много други. Най-много ма кефят игрите от Supercell. Нямам, неговия компютър е развален. Не може, са яки. Ами и те си играеш с нас. Само да ти кажа, Стив, аз Да. слушам. Ко правиш? Значи аз те слушам, ама си игра, ама си говоря с майка си. Еми, Не си мисли, че те инкогнирам. не си мисли, че не те чувам. Чакай, ще говоря този блок, много рядко срещам. Тъпените мини. Сега си изгубих блока. Заради тях тъпаци. Тъпаци. Ако аз умра, аз съм идиот. Не, моля те. Пак диджей аномалия. Моля те, махни се от Малко ми живота лаги ми. като снимам, макар е. Махни се от живота ми. Що ям Golden Key, аз не знам, ма да ям там. Да... Имам други работи. Майко, а ти имаш ли вече стак? Имам 13. Що не иска да Аз имам мратве? 10 само. Брат, представи си. Знаеш колко ще... Представи колко си. сме тъпи, бе. Що е? Що си донесахме кофе с вода, бе? Трябва да направим някаква фермичка. Ами... Също си добра идея. Ендермен къде гледа, бе? Гличи ли? Някъде. Ще ли порича са? Вау. Ами... все пак е Слендермен. Ендермен, сори. Слендермен. Омага. Ти вече вярваш в Слендърмени. Слендърмени, те са живи. Дали Слендърмена е иллюминат? Слендърмен има 40 букви. 40 минус 1 равно на 39. 39 са ъглите в иллюминат. 39 са илюминатите в България. Български илюминат съществува. И знаете ли, и на първо място в иллюминатите е Криско. Криско. Той гледа като да не е камко. Той не пее, а вика. Той се държи като всичко друго, освен певец. Той е крещялка, не е певалка. Си го хумна от някъде. Ама чек, знаеш... Имам стак перли! Аз съм 15 и вече имам стак. Не, още нямам. Аз имам стак, бе, те яд направо. Аз почвам следващия стак. Аз имам стак. Нали знаеш? Имам вече 17 общо всички. Чакай, ама ще ги продаваме ли те стендър перли, бе? Ако искаш да сканем мънета. Не, ги продаваме, какво ще кажеш? Да, ендермените всъщност са малко трудни за убиване. Ама ние имам сега апгрейднати мечове, нищо не може да нас спре. Ендър перличка. Здрасти, брат. Ти колко ендър перли имаш? Аз имам 18. Аз имам 20 общо. Пък много ми бягат. Не, аз им бягам. Вече имам 2 стака перли. Не знам как ги събирам, или съм добър, или просто дадат много. Какъв меч имаш? Имам остров... чакай, че имам Битос. Кажи какъв ти? Читан, Legend, отгоре какво ти пише? Читан. Да, Читана той дава... Читана той винаги дава ендер перла. Да. И литката понякога. Като ги биш с ръка е много рядко. Значи мисля сега на всичките ендермени да ги погледна, после да ги извикам тук да ги накърта. Да, е странно. Да, хубава идея, гордо. Откъде ти са събрали глупичката? Мой да умреш. Да умра, нали знаеш, че имам флай? Имам си братвичка, моята бос. Човек, ти знаеш ли, че Ендърмана може да те уби с един удар, ако е за тебе? Ето как ти фани главата и те хапне за вече.